Здравейте! Добре дошли на медитация Грижа за себе си. Аз съм Мариана и в следващите 10 минути ще се погрижим за себе си и за нашия душевен мир. Ще поработим върху това как да даваме подкрепа и грижа на себе си и как да се освободим от желанието да съдим другите. Заемете удобна позиция, която ви кара да се чувствате добре. Можете да седнете на стол, възглавница, да легнете. Направете това, което чувствате, че ще ви кара да се чувствате спокойни по време на тази практика. По време на практиката ще говоря на ти. И сега, след като се настани удобно, ще те помоля да затвориш очи. Или им позволи нежно да се затворят. Клепачите ти нежно се затварят. И просто покани вниманието. Вниманието да наблюдава. Остави всички моменти и картини, които идваха преди този. Остави ги да идват и да си отиват. Сега насочи вниманието си към точно този момент. Точно този момент. Сега поеми няколко пъти въздух дълбоко и бавно. И започни бавно и дълбоко да поемаш въздух. Задържаш го за момент и бавно и нежно го издишваш. Повтори тази част няколко пъти. Вдишай бавно и дълбоко. Задръж дъха си за момент и го издишай бавно. Вдишай бавно и дълбоко. Задръж дъха си за момент и го издишай бавно. Сега продължи да дишаш бавно, дълбоко, спокойно, в твоя темпо, без да контролираш. И сега с всяко следващо вдишване и издишване се опитай да смекчиш всичко, което може да бъде смекчено, да умекотиш всичко, което може да бъде умекотено. И това може да е някакво напрежение в тялото или някакво чувство, което изпитваш. И сега усети как тялото се отпуска. От върха на главата, през лицето, през гърлото, през стомаха. Усещаш как тялото с всяко издишване става все по-отпуснато и все по-отпуснато. И може да оставиш мислите да идват и да си отиват. И ако има някои мисли, които са негативни, просто ги махни. Махни ги, кажи им да си тръгват. Може също така да идват някакви емоции към теб. И щом идват към теб, то е необходимо да ги преработиш. И каквото има нужда, да го преработиш, да го отработиш, да го пуснеш, го пусни. И усети как с всяко издишване пускаш всичко, което ти тежи. Товари, напрежение, задачи, всичко това, което ти тежи от ежедневието. Всичко, което се е натрупало, дали в тялото, дали в ума, където и да усещаш нещо като тежко и трудно, можеш да го пуснеш. Да го пуснеш да си отиде. И със следващото вдишване усети как въздухът изпълва дробовете ти. И с издишването му позволи на всичко, което ти тежи, да стане по-леко. Да го облегчиш. Да ти е по-леко. Сега тялото се отпуска и улекотява след всеки дъх, който поемеш. Вдишай, издишай, вдишай, издишай и улекоти всичко, което ти тежи. Пусни всичко, което ти тежи. Всички проблеми, всички притеснения, всички очаквания, всичко, което ти тежи, проблеми, притеснения. И сега остави умът ти да вижда и да усеща чудесата, без да съди и разсъждава. Остави го само да ги наблюдава. Остави ума да наблюдава мислите, които идват и си отиват. И го остави да ги наблюдава. Наблюдавай как мисленето продължава
и нежно насочи вниманието към дъха си. Всеки път, когато усетиш, че се отнасяш, върни вниманието си отново тук и сега и наблюдавай дишането си. Това ще ти помогне да се върнеш тук и сега. Усети как гърдите се изпълват, как изпълваш дробовете си с въздух и как нежно ги отпускаш. И ако усещаш тялото си, мислите си и емоциите напрегнати или усещаш напрежение в някоя част на тялото, се опитай да ги отпуснеш, да ги пуснеш и да се освободиш от тях. Още веднъж отпускаме, улекотяваме, пускаме всичко, което ти тежи, всичко, което те напряга, всичко, което те натоварва, всички проблеми, всички притеснения, всичко това, което те тревожи. Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. Пусни, улекоти, издишай, улекоти. Сега нежно релаксирай. Отпусни се, почини си. Сега се опитай да си спомниш момент, в който си осъдил някого, когато си казал на някого нещо на ум и си го осъдил. Попитай се, защо това ме подразни? Каква е причината? Защо съдя другите? Защо ми е необходимо да съдя другите? Те са си те, аз съм си аз. Всеки е различен, всеки е индивидуален, има неговите си качества. Така че когато следващия път усетиш, че започваш да съдиш някого, просто си кажи стоп, стига, това не е моя работа. Другите са си другите, аз съм си аз. Когато спрем да съдим другите, сърцето ни се отваря. И в следващ момент, когато се усетиш, че осъждаш някого, си спомни това. Когато не съдим другите, сърцето ни се отваря. Вдишай дълбоко, издишай дълбоко. И вече сме към края на практиката. Върни се обратно тук и сега. Размърдай пръстите на краката, пръстите на ръцете. И когато си готова, можеш да отвориш очи. И помни, бъди мил със себе си. Бъди мил и с другите. Благодаря, че бяхме заедно днес. До следващата практика.